Президентът поиска отговор от БСП за мандата. БСП следва да изпълни мандата в съответствие с Конституцията. Коментарите на управляващите и опозицията, след като Има такъв народ, обяви, че напуска преговорите за властта. Нова тежка катастрофа насред София след употреба на алкохол и дрога. 1,03 алкохол и кокаин и амфетамини на едно място събрани в организма. Шестима са се возили в една кола. Влак дерайлира край Зверино. След три дни борба овладяха големия пожар в Пазарджишко. Разказваме ви за наследницата на баба Илийца от прословутия разказ на Иван Вазов «Една българка». Вера, 100 години да станеш, все пак като се потрудиш, се чувстваш, че живееш. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер с новините в събота. Здравейте. Президентът с позиция за третия мандат и кога БСП трябва да го изпълни. Държавният глава се позова на Конституцията и нейните тълкования. Социалистите му отговориха, че ще спазят разумните срокове, като целта е да има достатъчно време да се договори нов кабинет. Ако това не стане, мандатът ще бъде върнат неизпълнен. Продължават и коментарите след уловеното от камери заседание на Демократична България. И дясната коалиция, и другите две формации в управлението не видяха нищо осъдително в думите на Христо Иванов. Според тях Слави Трифонов отново е направил опит да провали шансовете за правителство. Опозицията пък призова за бързо връщане на мандата и скорошни избори. Репортерите на Нова обобщават. Първо към третия мандат и Наталия Герджикова. Добър вечер. Добър вечер. По повод опита за съставяне на правителство, президентът Румен Радев беше лаконичен и заяви, че БСП трябва да изпълни мандата в съответствие с Конституцията и тълкователното решение на съда. Така Радев очаква левицата да върне мандата в разумен срок. Казвам разумен, защото в Конституцията не е посочено колко време политическата сила, която е получила третата папка, може да забави номинацията си за министър-председател. От БСП заявиха, че няма да нарушат закона и ще постъпят отговорно. На фона на политическата буря, президентът Румен Радев призова левицата да спази правилата при третия мандат. БСП следва да изпълни мандата в съответствие с Конституцията и тълкователното решение на Конституционния съд. В Конституцията няма определен срок, в който партията получила третата папка да излъчи номинацията си за премиер. При наличие на кандидат за министър-председател обаче, той има 7 дни да върне мандата на президента със състав на кабинет. Разбирането, че процедурата е насочена към съставяне на правителство или към усилия да се състави правителство, то е въпрос на технология. И тъй като досега в нашата практика времето е било броими дни, поради тая причина и всички очакваме скоро да има предложен кандидат. От БСП са категорични. Няма да нарушат Конституцията. Понеделник свикваме изпълнително бюро, във вторник Национален съвет и коалиционните ни партньори от коалиция БСП за България. Ще обсъдим, ще решим и ще обявим. Кога ще връщаме, какво ще правим. Нека да изчакаме още 2 дни. Няколко пъти се е стигало до такава ситуация. Първия път, 92-а година, когато ДПС са държали 3 месеца мандата. Втория път по времето на Сергей Станишев, 2005 година, 40 дни е държан мандат. Това е възможността на третият мандат е да се намери формула на управление. Явно формула няма да се намери. За да не изпадне страната в поредната криза, според Георги Свиленски, Народното събрание има нужда от още време. Ще подходим отговорно към нашите съграждани. Ще дадем възможност да бъде избран председател на Комисията за енергийно и водно регулиране. За нас е най-лесно, още днес и сега, като дойде президента, да му върнем мандата и държавата изпада в хаос. Така левицата призова Румен Радев също да се съобрази с тезата за разумните срокове. Но според конституционалисти, ако БСП забави връщането на проучвателния мандат, държавният глава може да си го поиска обратно. В момента сме в така наречената президентска фаза на процедурата за съставяне на правителство и е напълно възможно и президента едностранно да им отправи покана да се върнат и ако не се върнат, да прекрати процедурата. В понеделник социалистите събират редиците си, за да решат как ще действат от тук нататък.
Освен тази, тежка политическа седмица се очертава и следващата, защото най-вероятно ще стане ясно окончателно дали ще има второ правителство в рамките на 47-то Народно събрание или отиваме на избори. Репортерът Наталия Герджикова по водещата тема днес. Благодаря. Политическото напрежение остава и заради изтеклите записи от партийното събрание на Демократична България. Има ли шанс преговорите да продължат след изтеглянето на Има такъв народ? И кой кого обвинява? Евелина Николова работи по темата. Добър вечер. Добър вечер. Съдбата на третия мандат остава неясна. Изтеклият запис допълнително усложнява политическата ситуация и осигуряването на мнозинство в Народното събрание. Записът стана и причина за редица обвинения, както между партиите, които доскоро преговаряха преди Има такъв народ да се изтегли, така и даде повод на опозицията за атака на партиите в властта в оставка. А Корнелия Нинова заяви, че по време на преговорите все пак е било обсъждано име на премиер и то е било Асен Василев. Излъчват ни заседанието с някаква камера. След изтеклите записи и позицията на Слави Трифонов, че Демократична България са провалили преговорите за нов кабинет, от десницата са категорични. Не мисля, че сме провалили нещо. Това, което ние опитваме да направим от доста време, е да бъдем разумни и страната да има управление, а не да проваляме каквото и да е. За мен е Корнелия... От видеозаписите се чува, че Христо Иванов споменава лидера на БСП Корнелия Нинова. Според него Нинова действала така, че да запази позициите си в Министерския съвет при кабинет с третия мандат. Виждам като фактор, който поддържа висок конфликтния потенциал. Извода, който си правя, е, че нашия сериозен принципен подход не е бил достатъчен и през цялото време, докато сме водили тези разговори по програма, колегите са си мислили за постове. Започвам да мисля, че Има такъв народ изобщо не са имали намерение да участват в съставянето на това правителство. И намериха повода, Христо Иванов им го даде. Никой от нас не е очаквал и че ще излезе такъв запис. И това е все пак спусъка, така да се каже, който предизвика този изстрел на Слави вчера. Атанас Атанасов пък допуска, че зад изтичането на записите може да стоят от ГЕРБ. Отговор на обвиненията дойде от Бойко Борисов. Каквото сам си направиш, никой не може да го направи. Ние нищо не сме направили. Ние само се възмутихме. Те не искат да имат правителство. Те искат само постове и кресла. От ДПС поискаха БСП незабавно да върне мандата и президента да насрочи дата за предсрочни парламентарни избори. Там чуваме как едни хора трябва да бъдат настанени на едно топла държавна позиция, кой да хване бухалката. Разговора показва същността и същината на управленската коалиция. Те са там, за да удовлетворят собствените си желания, не говорят как да изведат страната от най-тежката криза. Който видео. За новините на Нова, Ивелина Николова. Поредна тежка катастрофа. В София пиян и другиран шофьор се вряза в стълб. Четирима души са ранени. На този фон расте броят на водачите засечени да шофират след употреба на наркотици. Затова КАТ започват нова акция за поредния тежък инцидент и мерките на МВР. Ивелина Драгнева сега. Късно с нощи е станала тежката катастрофа тук на кръговото кръстовище при 4-ти километър. Това, което се е случило, лекият автомобил се е качил на тротуара и първо се е врязал в електрически стълб, а след това и в металната ограда. 20-годишно момиче е с опасност за живота, други трима са леко ранени. Екип на КАТ е дошъл на място, а шофьорът, 19-годишен, с книжка от съвсем скоро, е бил тестван за употреба на алкохол. Оказало се е, че е с над 1 промил алкохол в организма си. Последвала е и проверка за наркотици и се установило, че е взимал амфетамини и кокаин. А след поредният тежък случай, след поредната тежка катастрофа, подходът на пътните полицаи по време на акцията за пияни и другирани шофьори се променя. Малко преди полунощ автомобилът навлиза с висока скорост в кръговото и преди изхода към центъра шофьорът губи контрол над управлението. Излиза от пътното платно, удря се в бордюра и се буквално се залепя за електрически стълб. В този Hyundai са се возили 6 човека, 3-4 човека на предните и задните седалки и 2 човека са били в багажното отделение на автомобила. Ранените при удара са 4-ма. 19-годишният водач не е сред тях. Тежко е пострадало 20-годишно момиче, което е с опасност за живота и с фрактура на черепа. На едно момче има с чупена китка,
Двама малтийски граждани, младежи, също са пострадали. Шофьорът е с книжка едва от няколко месеца. Тестовете за алкохол и наркотици са положителни. През цялото време е бил в неадекватно състояние. 1,03 алкохол и кокаин и амфетамини на едно място събрани в организма му, нали знаете какво му е състоянието. И отказва да даде и кръвни проби. За последните две седмици само в София са били засечени над 70 дрогирани на пътя. Затова пътните полицаи сменят подхода. Така наречения линейен контрол, движейки се по пътното платно, ако видим автомобил, който нарушава правилата за движение, колегите пускат сигнални лампи и сирени, отбиват го от дясната част на платното и му извършват проверка. Проверките ни не са така наречените стационарни проверки, а линейни проверки по пътя. Проверките са и при явни нарушения, но и рутинни с цел превенция. За новините на Нова, Ивелина Драгнева. Товарен влак дерайлира и блокира движението на всички композиции от Мездра към София и обратно. Инцидентът стана днес по обед в района на село Зверино. Един от вагоните се отклонил от релсовото трасе и това наложило композицията да бъде спряна в самия край на населеното място. Пострадали хора няма. Аварийните екипи успяха да се справят с проблема за около 4 часа. Наложи се останалите композиции да изчакват на съседни гари, а пътниците да бъдат извозени с автобуси. Към момента движението е възстановено напълно. Трети ден продължава борбата с пожара в Пазарджишко. Тази нощ пожарникарите успяха да спрат разпространението на огъня към близкото село Лисичево. А сутринта към гасенето отново се включи военен хеликоптер. Благой Бекриев е на мястото. Благо, здравей! Здравейте! След три дни изтощителна борба с огнената стихия, най-големият пожар в Пазарджишка област за последните 10 години вече е локализиран, но не е напълно потушен. Преди минути се разпали ново огнище във вътрешността на пожара, неговия фронт е от другата страна на Баира. Заради високите температури, както и заради припламващите отделни огнища, през цялата нощ тук в района ще останат дежурни 10 огнеборци с два противопожарни автомобила. И днес огромният пожар продължи да се гаси и по земя, и по въздух, следват подробностите. Военен хеликоптер Ми-17 се включи в гасенето на пожара малко преди 8 часа сутринта. Стотици тонове вода бяха излети от високо в опит за потушаване на стихията. Цяла нощ пожарникари и горски служители са се борили огънят да не прехвърли разораните вчера просеки и пламъците да не тръгнат към близкото село Лисичово. Нощта премина сравнително спокойно, за съжаление обаче две от огнищата се активизираха и в момента имаме три действащи огнища. В момента работим по локализирането на едно с противопожарен автомобил, докъдето може да влезе автомобил, за да извършва гасене. За другите две огнища ползваме хеликоптера и жива сила, която само пеша може да се стигне до мястото. Тежка верижна техника през нощта е направила просеки по склоновете на Баира, за да пресече пътя на огъня към селата. Направихме просеки към двете села по 10 метра широки, отгоре и отдолу, от всякъде да не прехвърли огъня. Прехвърли на едно место и ходихме да го пресякохме и то огъня прегасна. Хората са притеснени, вълнуват се, звънят постоянно, идват на место, включват се, помагат. Добре. Което е постепенно ще ги караме надолу нещата. Добре. Над 20 пожарникари и 40 горски служители сутринта се качиха в гората, за да потушават тлеещите огнища. Единственият доброволец сред тях е Василен Кузманов. Идвам от Пазарджик, утре трябва да заминавам за Англия. С нощи минах по пътя и видях 10 момчета опушени тук, които се борят с огъня пожарникари. И просто реших да дам един ден от живота си, за да помогна за гората. Очаквам да ми дадат лопата или топалка и отивам, за да мога да се прибера вкъщи и да кажа на моите деца какво е направил тяхния баща, за да мога да го предам и на тях. Над 1000 декара и голисна гора е погълнала огнената стихия. Местните жители са убедени, че пожарът е умишлен. Ако е умишлен пожар, значи има някакви интереси. Ама за да изгори, не знам след това за какво ще ползват. Гората, в която избухна пожарът, е държавна собственост. Ще са нужни години, за да бъде възстановена, уточниха от Земеделското министерство. Експлозии разтърсиха Одеса само ден след като Киев и Москва сключиха историческото споразумение за износа на зърно. Две ракети удариха ключовото украинско пристанище в ранните часове на днешния ден. Украинската армия обаче обяви, че щетите от нападението са минимални.
Съгласно сделката, в която посредник са Турция и ООН, Русия се съгласи да не обстрелва пристанищата, докато от тях се превозва пшеница. След взривовете в Одеса, турският министър на отбраната е получил уверение от Москва, че руските сили нямат нищо общо с ударите. Руснаците ни казаха, че нямат абсолютно нищо общо с тази атака и че проучват в детайли въпроса. Фактът, че подобен инцидент се случва веднага след сключване на споразумение за износа на зърно, наистина ни притеснява. Световната здравна организация обяви маймунската шарка за глобална опасност за общественото здраве. Рискът от заразяване е умерен, но в Европа той е висок, каза шефът на организацията. По думите му, в момента светът притежава инструментите, с които може да постави под контрол заболяването и да спре разпространението му. Половината от държавите, в които има регистрирани случаи, вече имат достъп до ваксина, обясниха от Световната здравна организация. До няколко години изхвърлянето на дрехи и обувки в общите контейнери ще бъде забранено. Това ще е възможно единствено в специални контейнери за разделно събиране или в търговските обекти, от които са купени. Промените са предвидени в наредба, която през седмицата беше публикувана за обществено обсъждане. Димитър Иванов разказва. Според публикуваната за обсъждане наредба за отпадъците от обувки и текстил, България трябва да изпълни европейските изисквания и да насърчи повторната им употреба. Дрехи, обувки и текстилни отпадъци ще могат да бъдат връщани в търговските обекти или да бъдат изхвърлени в този тип контейнери, които са специално за тази. Предвижда се до 3 години всеки човек да рециклира по 4 кг дрехи и обувки годишно. Аз мисля, че хората ще обърнат внимание, ще бъдат дисциплинирани и ще се спази тази квота. За един месец са събрани 6 тона текстил и обувки в тези контейнери, които вече са 10 на брой. Все пак много хора продължават да изхвърлят дрехи и обувки в общите контейнери. И не само там. Оказва се, че на много места, особено за част от жилищните блокове, са се образували истински сметища, в които има всякакъв вид отпадъци, включително дрехи, обувки и храни. Ние фърляме! Всичките блокнуци ние фърляме! Нямат култура, брат. Няма какво да говорим. В Хасково такива сметища има на десетки места, въпреки че част от тях редовно се чистят, като за този блок. Сега в момента изглежда сравнително добре, тъй като скоро е почистено и тук мога да кажа, че общината полага огромни усилия през годината да го чисти, може би, повече от 4 пъти. Въпросът, че, както виждате, в момента излетя също нещо от прозореца. А пред камерата жителите на тези райони призовават за санкции и твърдят, че само така правилата ще ли да се спазват. Много те моля на общината на кмета, много моля, искам на всички по 100 лева глоба да тури да нафърлят. Без глоба няма да стане тази работа. За новините на Ново от Хасково, Димитър Иванов. Египет, Мексико, Грузия, Северна Македония, Турция и България. Танцори от всички тези страни излизат тази вечер на една сцена в Велико Търново. С дефиле по централните улици на града започна събитието, което е едно от най-престижните не само за страната ни, но и за цяла Източна Европа. Фолклорният фестивал е под егидата на голяма международна фолклорна организация и на ЮНЕСКО. Той представя за 24-та поредна година над 180 чуждестранни и 200 български участници. На една сцена ще танцуват състави на България и Република Северна Македония, което е послание към двата народа и техните политици за разбирателство. Културата винаги подава ръка, създава приятелства, няма граници и всички, които разбират от това нещо, какво е фолклора, какво са традициите, би следвало да знаят, че в крайна сметка политиката би следвало да се води от това, че фолклорът, културата, те ще спасят света. Пряка потомка на легендарната баба Илийца от разказа на Иван Вазов, една българка, навърши 100 години. В родното и село Челопек се събраха много хора да я поздравят. Пред камерата на Нова тя разказа на какво се дължи нейното дълголетие и как детството е минало в кошарата на нейния дядо. Онова внуче от разказа на Вазов, което баба Илийца носила към манастира, когато срещнала Ботевия четник. При него съм се отгледала, при дедо Дан. Спомня се, че беше много трудолюбив, честен човек и беше и набожен. Нали, щото го носила баба Илийца на черепище манастир, така са лекували. Той верваше. Винаги постеше и среда и петък, той никога не е облажен. Тази съм живяла на косарата при тях, при баба ми и при дядо ми. Така двете сестри с любов разказват спомените си за своите предци. Обичах и на двамата да прилича.
Той беше много добър, много честен. А баба Елица, да я знам каква е била. Ама, за да укрива работовия четник. Заради отговора на този въпрос, рожденичката посещава къщата музей на славната си пра-пра-баба. В този музей ли? Най-напред навръща баба Елица как се трудила, как е помагала на работовите четници. Баба Тодорка е по-голямата и точно на стотния си рожден ден реши да сподели формулата на рода си за дълголетие. Труд и честност. И да обичаш всички, защото някога много се обичахме. Няма да срещаш човек и да не ме кажеш добро утро, добра среща, така беше някога. А сега вече никой да не познава. Тя с работа се съхрани. Чудо ми се. Моята работа е била по-лека, ама тя е с мотиката, купая на лоза. Обичам на работа и сега. Те би се карат децата, че вече не мога, ама. До отлежане файда лева и на 100 години да станеш. Все пак, като се потрудиш, се чувстваш, че живееш. А заради формулата за дълголетие, труд, любов и честност и пожеланията изглежда касае цялата рода. Преди всичко здраве, да доживее още 10 години. Да присъства на твоята 100 годишна, да. За новините на Нова, Румяна Попова. Такива бяха новините в събота. Благодарим ви, че ги научихте от нас. Сега започва Карай направо. Срещу Диана Найденова сяда депутатът от БСП Крум Зарков. Довиждане!